Виж беля там. Браво! Това значи какво значи? Какво? Съм незадоволена. Аз съм крайно незадоволен в такъв случай. И като сега ще ти карате в изпълнение, ако ти остане права, значи пак съм незадоволена. Това са глупости. Я. Ето. Аз от сумати години си късам етикетите на Не, дай ми го, ще го държим. бирата. Дай ми го. Аз ти казвам. И какво? Снимай ми милите. Хубаво ли ми е окото? Много. Я на такова е. Снимай ги те. Снимай ги. Да, бе. Да не се чупи. Чули? Да, бе, да. Страшна работа. Ние сме застанали баш на най-катото място, там, където минават някакви пичови. Виждали ли си Поне птички да картинката? имаш. Виждат се. Мислиш ли? Да. Много се дразня, като не ми я забелязват. Това ми е Какво ти е забелязва? Това ми е най-големия плюс в лицето. Като зачем очите, разбира се. И може би Защо трябва да ти гледат? Защо трябва да ти обсъждат тъпчинката? виж, тези ме загледаха. Рапъри. Те отминаха, какво ги снимаш? Те не искам да ми видят тръпчинката, да ми обсъдят. Огради си с молив. Същия време, нали? Дай му да си напишеш ето кака тръпчинка. Виж как са ми побелели кутинките. Документирай. Виж, ето каквото е по-брутално. Това е нормално. Може Риташ това камъни. нещо. Не ритам камъни, как ще ритам камъни? Абе, добре сте. Положение, че цяло лято не си ги носи. Носих ги. Ама не много често, защото ми беше живо. То се свиква. Аз как до сега носих толкова време кубинки тук. Не знам, защо не носиш сега. Защото се скъсаха. Добре, колко пари даде за тия кубинки? 200 лева. Толкова някъде. За новите ли, бе? Не, да ти скъпва. Виж, идва рапър ми сам. Кюфте. Няма да го кюфтете. Хайде да обсъждаме хората и да ги снимаме. Искаш ли? Да, не искам да ме бият. Не знам, може да видим някой интересен. Да обсъждаме арт теми. Ето, пристигат и ни пички. Моля да зумна. Не. Виж, този беше в моя. Имам фотографска памет, какво да направя. Като видя някакъв човек ми се запечата много. Тези ме загледаха в моя. Аз толкова.